Здравейте, тучери, започва пастърковия сезон, да отиваме да ловиме петнистите красавици, ай! О, сефтето и на войцата и първата риба. За тебе разчитам да не изпуснеш сефтето. Кепвай, батко! Вземи, вземи, усети първата риба, усети троут гейма. Как е, бобка? Уси е с карбоновата дръжка. Голям кеф. И се втосахме и войцата. Започваме мега зле, само да ви кажа, защото първо тръгнах толкова бързах към реката, че останах без дръжка. След това, като дойдох, ми падна кутията във водата и се намокрих, но затова хванах риба. Трол пиме го се втоса. Анги! Майко, та откачи! От водицата съм адски доволен. Но снимаш ли? Миро! Аре бе, брат! Изтърва всички риби! Та е хубава! Е, това е хубав балкан! Вътре, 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 вътре! Първата хубава риба! Не! И та се бори първата! Браво бе! Твоята е по-голема, твоята беше по-гърбава, гърбицата и тежи повече. Не се подценявай. Ела ми кеф, нежо, ела ми асистираш. О, гледай, ми само бъйте. Кеф, ми каваш ли бъйте? Лата, разчитам на твоя, че е дълъг. А там на хубава. Леле, та много красива. Супер балканица. Давай. Откачи се. Така става, като са с единични куки, ама поне имаме риба. Обаче починаха нещо да издръбняват тук. Да ще се местим някъде друга. Трол тюна го се втосах. Аре, Васе, виж как са на точки. Забрал ли си ги? Хора, е това е на реката, вижте за какво става на въпрос. Цялата река е в рибари. Има повече рибари, отколкото риба. Чухме, че надолу или хващат дребни американки, или не хващат нищо. Ние продължаваме нагоре, там където няма хора, да видим дали ще успеем да хванем нещо голямо. Плътно до стената. Навлизаме навътре в реката, да проверим плътно до стената, дали има големи риби. Падна магнита на кепа, тръгна на кръг, но пък хванах 4 или 5 риби за половин час. С първото мятане хванах голяма риба на тролтюм. Кефа на воблери е невероятно. Само дано ми я изтърва, а тролт геймчето се справя перфектно. Уанги! Така мисля, че е най-голямата до момента. А оставих кепа на брега. Оп, американка. Първата американка. Като изключим тая, която хванах пред блока. Оу! Много хубаво бич ме. Не, не, не. Балканец, балканец. Балканец, много хубав балканец. Това направо ще го откачим тук, ако се кропне изобщо. Леле, ай, та гърбава такът на бок. Не се предава лесно. Борба на риб. Колегите като чуят аванси направо изтръпват. Имайте предвид, че това пастърваджиите го чакат повече от новата година. Няма такъв адреналин. Събрали са се хора от цялата страна. Сигурен съм, че има хора дори от Варна, дори от Бургас. Останах очарован от тая въдица. Това е новата въдица Trout Game на Хирайс. Това е новия бранд, който вкарах. С 2-3 оплетка. Справя се страхотно. Нарочно я пробвам с камоли от 1 грам. С воблери, с Trout Tuni, с по-бавно водещи. И мамки с фишове, исках да изпробвам с всичко, след малко ще я пробвам и с клатушки в бързите, уникална пръчка.
хвана ми окото от първия път и добре се справя с такива буци по 40-50-50 плюс сантиметра, да не успеем да хванем някоя 70-80. Тактиката да се отцепим от всички останали, както винаги, сработва. Муца! Пак на трол тюна. Батко, как наби да правиш изкоро в тулашка. Оу! Оу, киковете! Е, за тия кикове не съм спал. Та е най-голямата хора или поне най-много се бори. Оу, балканец! Красив балканец! Балканец! Красота! Еле! Рън, батко, рън! Оу! Не се дава лесно, леле, хора! Оу! Хора, какво е това, бе? Та не е... Първата я сборих много бързо, обаче ми отива към едни закачки. А въдицата е тук отида към закачките. Това не е малка риба. Охо, охо! Как е, куланги? Уу, рън, рън, рън! Twitch Fishing Team, baby! Тайна? На това къде си говорихме в колата? Трал тюни, нали така викаш? Аз слушам състезателите. Та най-големия парцал е... Страшно красив мъжкар. Тая ще трябва да... Тая сега ще я водим към кепа, хора. Бутон. Вуф, трябва да е кипчоса. Изи. Все едно съм закачил пън. Вече втора или трета минута борба и още не иска да се предаде. Вие оставете, гледайте, още не се предава. Това е най-красивата до момента, освен че е най... Китката е забравила. Е, това е откриване, хубави риби, севтосване на нов тъкъм и ново влакно. Си взех това жълтото, което също не е лошо. Леле, брат. Не, голяма е рибата. Красив мъжкар, това е най-големия до момент. Оу, едва влиза в кепа. Оу, турук макто. Еги, тук колегите почнаха да ме налазват. Зомбита идват от всякъде, ме дебнат зомбита. Е, така във водата, така че да не се нарани изобщо рибата. Имаме купа, хора. Имаме снимана купа. Вижте колко красива риба. Невероятно красива. Страшен кеф и много борбена. Направо ми направи мега кефа. След тая вече може да ходим да ядеме гигантските дюнери, така че останете до края на това видео, не знаете какво ще се случи. Намерихме умирал гигантски див заек. Тървите в госта ядат зайци. Връщаме тази красавица обратно. Наистина достойна огромна риба. Карбонов ринг, братле. Отвиваш тука. И мога да го сгънеш много. Целият карбонов. Не знам дали ще оцелее при мене. С този карбонов ринг. Къде го вземате? От украинците направих му се в тето, ама до края на деня мисля, че ще го настъпа с цинтовете. Кой ще от кога следиш клиповете? Ще ти ги от минимум 4 години. Панахме нека, чакай се опитаме вечата. Некой е познал си вен ли? Да. Аре, ти понеже си фанал повече риби и първия дет се снима, печелиш очила. Много благодаря. За тебе стикер, другия път да фанеш повече риби от него. Да, моля да си. Много благодаря. Моля. Добър ден. Тигари и капота. Фанали, бе? Една. Браво, бе. Съм чепо. Много лъч не си фанал, бе. Краската и спорти веднага. А, ти с какво метеш? С волта ли? Как? Верно? Как го видях тук, че го има в Монтана в магазина, веднага. Без за фишове най-вече го взех за полугоста за бобой. Ма е добър, нали? Перфектен. И сега вижте тук какво става с хора. А, браво! Ей, следа ръка!
Значи и на Twitch Fishing оператора фаща и лови с една ръка. Другите нещо не фащат, колегите, но тук гледайте. Зад гърба ти. Тя ще да ще дойде. Да снеме и оператора. Дигни бе на слънце. Екстра, балканка. Балканка и две американчета. Чуди, чуди, чуди. Какво стана от къде е третата? Твоите пускат. Айде, разкачи се. Давай, тук две. Аз се чуда, кой е най-малкият спинингист тук, където джапа така смело в водата. Здравей, как си? Супер, хвана ли? И 9-10 риби, да? Браво, е, ти си хвана повече от нас. Ама си хвана риби? На тенкарата или на спининг? Не, не, на спининг, на силикон, или? Браво. Резка е такава златна. Браво, ти си хванал повече от батковците. Вие на какво? На Troll Tune, на силикон. Как ти се казва канала? Young Fisherman. Young Fisherman. Абонирайте се за канала на Young Fisherman. Нека му донесеме 200 абоната, обещано. 200 абоната за най-младия спирингист на реката тук на откриването. Който е хванал и повече риби от мене, 10 риби. Ево. Дягич момчето са, тук да си взема една карта сега. Е, Кире, аз се чуда къде си, ама е, ти при кебапчетата. Къде да те намеря, освен при кебапчетата? При ме... Хикселка има ли? Добре, една еска ще взема. Два пъти хикселка. Давай ми два пъти. Карта, две тениски и два стикера. Взема, тук ще си залепа една. Чай си лепна и една е тук. Може да подкрепите сдружението, което пази реката, като си вземете тениски или най-малкото, като си купите билет и раздават и безплатни стикери. Успех на всички за новия пастъров сезон. Ай, продължавам. Ето заповядай Troll Tune, балканка. Леко, само не дърпай, само не дърпай. Браво, бе, ти фана най-голямата риба. Моля, айде, то да ти е за спомен. Благодаря. Айде, чао. А, браво, Чичи Мерсаш, е, Чичи Мишо. А, така, се некоя ще става. Да мога, е, това ще му падне боята. Леле, избегаха 2-3 от тебе, брат. Тука ври. Това само на огоста може да се случи, на откриването няма нито един капо. Цялата маса хванаха дори и оператора. Дака, ти хвана ли, бе? Три, бро. Продължаваме след малко. Бобка! Ело! Леле, майко. Ей, повика си, ей, тази по-хуба, тази американка, брат, тази затова те върти така. Ама нали чу, Мишо? Айде удари и то удря. Та е много бясна. Не там, не там, не там, куче. Опа. Ей, бобка. Слава, ама виж колко е красива. Браво, бе, държите с ним. Ох, леле, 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 леле. Тя пак си влеза при мене. Може ли на снимка? Може, разбира се, да. Браво, колко хвана? За деня хвана вече към 20 риби. 20 риби? Не, там горе, към 60 см. Браво. Взрив. Взрив. Абе, изми ми очите, бе. Оо. Взрив, взрив, много красиво. Оо. На гагрички малки. Много красива риба това. Леле, леле, леле. Браво, е. Спорти. Хей! Къде ме вкара, бе? Малко, ама кълбът. Развива аванса. Да, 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 да. Нямаш се, отдавиш, стой си там. Ерменко едно, ела да снимаш. Това е огромна риба. Воу! Бако! Леле, какво ти става? Ти най-симата ли фанар? Да, бе, то нали знаеш, все при мен се падне. А сега да видиме дали ще се предаде скоро.
Много е голема, брат. Пласко, брат. Пласко. Какви зверски рънове. Ей, Краси, така хубаво бех заспал на една полянка, що ме събуди. Ей, така, да ловиш малко. Ей, това зор да скъсаме, братле, бати родел. Така тия дребните не са ни скачали. Леле. Чай да не вземе да скъса некъде там. Пак тук някакъв там. Нека. На коя фана? Тайна. А? Тайна. О, там тайна. Симит. Симит. Метеор. Метеори. Това вика тайна. Кол, много голяма риба. Бобка, удари ли се, бе? Не, бе, идвам, бе. Чакай. Оня колеги от миналата година. Не. Вика с него да започна и с него да завърша. О, не е голем, яма. Голема риба и не се дава лесно. Калканка ли? Калканка, да. Усети. Огромна е, брат. Вземи го и издърди. Огромна е. Ето я скача 5 пъти. Стопни кепа отзад. Стопни кепа отзад. И я изненадай. Види ли те, ще дръсне зверски. Браво, бе! Човек, тая е много хубава риба. Това е хубава риба. Браво, бе! Ето, това е хубава риба, бро. Да. Майко, гай, какви черни пътна. Да. Пръщаме рибата обратно. В дълбините, откъдето е дошла. Огромен, супер завършек. Бийте палци, абонирайте се. Това е страхотен завършек. Миро ни чака, чуват се аванси от другата страна, така че продължаваме да мятаме. Мятай, Бобка. Обърна се до мене, е тука, ма не го лъпна. Бобка, слагай гагрицата, брат. Тука са, е сами излезна, показа си главата пред мене. Ама следваше поинтърчето. Беше от големите. Сега на какво ти удря? На малкото меторче ли? Да, само. Я дай да ви я снимки. Браво, краска, тая е хубава. Що? Браво, е. Като на закриването как го направихме. Мали, каква изтървах, човек? Тенкс, че се обади. Павка, ти как не преплува, как издържал там да седиш да го гледаш, това как издръгна 10 кила риба за 2 минути. Абе, колко е по-дълбоко, виж го по папурите, бе. Трябваше да плуваш крол, аз се фърлих е там от тиня половин метър, затънах до тук. Краската вика мини от там и тиня до колена. Ама там я затанах, дето ти са да. Миналата ли, по-миналата година я затанах. Викам, скачам, ние отиваме в Монтанския Дубай. Серия, бе, гледай, аз съм нинджа, бе. Фърли тая въйца, дай ръка. Дай, ще те издръгна с такова. Аз за какво ядох тия кебапи? Ма верно. Кепчето е свръх. Бива ли беше каналия? Е, так му излезна. То не се издържа. Шан. Хубава ли? Хубава е, да. Май, тука дълбоко е. Ей, бре. Оп, тоя път я измамих. Не бързайте да превключвате видеото, ами останете да видите как изглежда 200 лева в хотел в Монтана, който бабката е избрала. Сега ще видите топ G хотел. Бабката е избрал хотел с вир. Мрамор, едно от друго, трето, пето, а ние вишнени. Ужас, не сме за този хотел, ама на това е имало места, за това е взел момчето. Тук на скъпото на лукса, Бобка. С цинтовете уроним мрамора на хотела. Отиваме сега да видим стаята. Той Миро вече се е разположил. Трябваше да обработва видео. Вие от няма го видите на време. Той си има заспал във ваната, ако има ван. Давай. После ме карат да плащам. Къде я едно? Толкова луксозно не съм водил жената на такъв хотел. Ех, я гледай, бе. Се паре. Я гледай, бе. Е, вас има е вас. Тук и за работа е добро. Еми,
Това е Twitcher и утре продължаваме, така че се абонирайте, не изпуснете утрешното видео. Ай! Както знаете, в Twitch Fishing правиме сетове и кутии. Ако искате кутия за щука, разпер, кефал, костур, може да ви направим всякаква кутия, да ви навием влакното и да сте готови директно за риболов. Ако искате да подкрепите този канал, може да го направите на twitchfishing.com. Вашият сет ви очаква точно тук.